Жрецът 5 специалист. Съвет, мъдрост, разбулване, откритие, доброта, състрадание, вътрешна сила. Възпитател, учител, съветник. Съд, закон, свещен, почит, уважение. Церемония, наука, познание. Съобразяване, учение, ръководство, религия, познания, ерудиция. Жрецът по принцип е архетип за религиозен водач, но докато в минали времена религията е била ръководно начало, сега на дневен ред са граждански или обществени норми. Всички форми на водачество, където ръководещият е в позиция на авторитет и властимащ. Това включва специалисти като доктори, адвокати, професионални консултанти, учители, ръководители и т.н. Те обикновено се фокусират върху групи от хора, училища, отбори, компании и всички групи с фиксирани роли и назначени отговорности и задължения. Жрецът е символ на правила, процедури, структура, ритуали. Създава хармония вътре в групата, за да може тя да се отъждествява и развива като едно цяло. Жрецът се стреми да създаде баланс и мир в кризисни ситуации. Ритуали, церемонии, традиции, които напомнят на общността за техните ценности, за тяхната споделена идентичност и за структурата, която подрежда и придава значение на живота им. Когато времената са пълни с хаос и страх, това носи спокойствие. Жрецът може да представи организация, учреждение, институт, компания, която е устроена по определен начин и не е отворена за промяна. На фокус са взаимоотношенията на питащият с другите групи и индивиди. Питащият се стреми да открие истината и да разбере промените в живота си. Тази карта символизира условности, традиции, пленничество, робство, брак и съюз. Жрецът набляга на важността от обвързването и отговорността към другите и силата на връзките и взаимоотношенията. Ако питащият е загрижен за връзка, присъствието на тази карта показва, че трябва да упорства и продължи работата по нея. Съвът – вдъхновение за постигане на духовно разбиране, чрез пречистване на съзнанието от чувства и мисли, които принадлежат на миналото. 5 жрец благ, човек символ на по-скоро мъжки израз на венерината сила, който работи търпеливо върху материалния свят, по-скоро чрез казуални връзки, отколкото чрез преки заповеди. Какъвто е начина на императорът. Затова и се приема като духовен баща, отразява власт в областта на мисленето и чувствата. Тези, които приемат тази власт, го правят, защото поддържат традицията, която тя представлява, или защото са съгласни с целите й, или защото имат нужда от съвети и насока. Всичко това може да се отнася и за интуитивната насока, която ни предлага висшият аз, за което тази карта често ни напомня. Състрадание, прошка, освобождаване от миналото. Гадателско значение, време за обучение и познание. Обучаването върви и в двете посоки, дори да сме учители. Имаме какво да научим от онези, на които преподаваме. Този първожрец свободно предава мъдростта си и оставя учениците му да я изследват и да я съчетаят със собствената си опитност. Ако се обучаваш, бъди активен участник и сверявай инструкциите според собствените си възгледи и опит. Сама по себе си картата не предполага веднага религия. Ключовете в краката на жреца са важни, доколкото предполагат навлизане в духовното царство, вътрешния духовен мир, който сме забравили или игнорирали по някаква причина досега. В повечето колоди е изобразен троен кръст, символизиращ божествения дъх. Той е учител, съветник, адвокат, някой, който е готов да просвещава другите по теми като семейство и общност.
Неговите съвети са свързани с вътрешната сила и философията на колектива. Картата ни предупреждава за опасностите от вкопчването в остарели схващания, ритуали и навици. Особено, когато нови настроения и нагласи са по-ефективни. Карта, свързана с образованието, което научиш, после преподаваш. Динамизъм, стремеж, проучване, търсене на скритите истини, вяра в инстинктите, светлина, мъдрост и знание, дошли от опит, независимо от догматизма или науката. Сянка, нетолерантност, езотерични глупости. Шерлокиан Тарот фен проект на големите аркани. Фотоманипулиран сет по сериала на BBC Шерлок. Бюрокрация в по-широк смисъл. Картата се отнася за общоприетото и предлага два много различни пътя. Интелигентна активност, обусловена от серия реалистични и полезни правила, указания във всички поприща наука, изкуства, животът като цяло, които осигуряват безопасно пространство, в което да се работи. От друга страна, общоприетото може да предложи простичък и безопасен начин да се вържем към остарели и все по-неуместни правила и предписания, които ни правят слепи за неограничените възможности около нас и да осакатят съществуването ни. Понякога тази карта ни подканя да изберем страна. Предупреждение за опасностите и ограниченията на общоприетото поведение или вяра, но също и за позитивните възможности да се решим не да бъдем прави. А го направим правилно без значение дали е според правилата или въпреки тях, ако е необходимо. Съвет: не предавай принципите си и онова, в което вярваш, и всичко хубаво, на което са те учили. Реши въпросът изключително от позиция на съвестта си. Ако не си в състояние сам да се справиш, не се бой да се обърнеш към хора, на които имаш доверие и уважаваш. Игра по правилата. Традиционен подход. Напомня ни да търсим познание и да открием специалното си място в този свят. Ако онова, с което се занимаваме, пълни и подхранва душата ни, значи сме на правилния път. Той представя условностите, общоприетите, пробвани и тествани традиционни ценности и съответно съветът му е за по-стандартно мислене, вместо за нововъведения и оригинални подходи. Следване на правила, на водач. Да имаш вяра, да бъдеш модел за подражание, да питаш дълбоките въпроси за живота и смъртта, да контролираш емоциите си. Внимание! Не претендирай и не бъди лицемерен и самодоволен консерватор и фанатик, който на всяка цена трябва да избегне промяната. Няма нужда да получаваш и да даваш непоискани съвети, нито да си мислиш, че си единствената истина и да я налагаш навсякъде. Остарели възгледи не позволяват да се приспособим към нови обстоятелства. Висшият жрец Пет, върховният жрец, проповядва на площада. В ръката си държи ключ. Цвета на дрехите му е тюркоаз. Този цвят е в състояние да поддържа контакт с публиката и да задържи вниманието им. Така че е идеален за лекции и проповеди на обществени места. Той е възрастен, ветеран. В краката му е неговото паство под формата на две агнета. Площада е голям, но е празен. Много малко хора слушат думите на проповедника. Традиция, споразумение, ортодоксалност, консервативен подход към темата, официален брак, понякога сватба в църквата. Хората са създадени, за да бъдат обичани, а вещите са създадени, за да бъдат използвани. Причината, поради която сега светът е в хаос, се дължи на това, че вещите са обичани, а хората използвани. Ключови думи: архетип на първосвещеника, народна мъдрост, официална церемония, установения ред, морални изисквания.
духовно израстване, религиозна церемония, сватба или религиозни служби, като причастие или бар мицва, мъдри съвети, професионален съвет, молитва, духовна сила, божествен закон, висша власт, древни учения, подобряване на морални качества, сериозност, справедливост или мир, безбрачие, платонична връзка, образование, познаване на новото, търсене на съвет, предпочитане на традициите, конформизмът, консерватизъм, общоприетите правила на поведението или общи вярвания. Външна власт, ситуация и съвет, жрецът може да обозначи духовно търсене на смисъла, фокусиране върху подобряването на морални качества. Може би ще срещнете мъдър наставник или учител, длъжностно лице, което ще ви помогне в духовно търсене. Може би ще вземете участие в традиционен ритуал или церемония. Може би ще посетите място за поклонение или ще бъдете поканени на сватба. Сега е моментът да се обърнете към народната мъдрост. Жрецът може също да означава опитен консултант или квалифициран специалист, който ще даде разумен съвет. Може би някой началник ще ви съдейства при вземането на решение във ваша полза. Ако питате за любовните връзки, жрецът предполага традиционна или платонична връзка. Хората, папа, свещеник, всеки, който провежда церемонии, гуру, възпитател, учител, студенти, съветници, мъдър човек, готов да помогне, наставници, професионалисти, лекари, арбитри, адвокати, консултанти, служители на научни и образователни институции, духовни водачи, лицето, което предава своите познания и разбирания на по-младото поколение. Онези, чието намерения са сериозни, консерватори, традиционалисти, пети, папата, жрецът, духовният водач. Връзката между небето и земята представлява нуждата от търсене на отговори вътре в нас, философското развитие. Може да означава промяна на религиозните или духовни възгледи. Това е картата на терапевта, учителя или свещеника и символизира мощ, сила, мъдрост, вдъхновение. Тя изразява любов към общоприетото и нужда от външни знаци на одобрение. Предполага добър съвет и свобода, постигната чрез знание. Може да представлява женитба, партньорство или съюз. Имайте вяра. Оптимистични новини, с увереност в собствените сили могат да бъдат изградени много планове. Папата освен това е свързан с астрологичния знак Телец, чието характерни качества са състрадателност, вярност, благонадежността, солидност и постоянство. Обърната карта твърдоглав, непоколебим, лековерен. Предполага слухове, изопачаване на истината, пропаганда и неподходящи съвети. Не разчитайте на външни авторитети. И обратното, може също така да говори за бунт и неортодоксални, неконвенционални идеи, водещи към духовни прозрения. Обаче избягвайте всякакъв вид суеверие. Основни мисли, основни и често пъти недоброволни промени в начина на живот, работа, дом, партньори и т.н., но това ще ви отведе към нова самоувереност. Основни определения на философия, учител, мъдрост, промяна, твърдоглавие, наивност, суеверие. Жрецът олицетворява света на вярата и най-дълбокото доверие, основано на непоколебимост спрямо избраните ценности. В древните времена той е бил приеман за един от тримата ангели-хранители в Таро, висшата жрица и звездата, осигуряващ благоприятен изход от всяко начинание. В тази философия има дълбок смисъл, защото доверието, изобщо, и доверието в себе си, в частност,
са основа на вярата в живота, в бъдещето. Жрецът символизира стиката и добродетелта, на морални принципи, от които се определят нашите жизнени планове. Работа тази карта показва търсенето на дълбокият смисъл, свръхзадачата, истинското призвание. Може да означава и конкретни ситуации, в които на всевъзможни изпитания се подлага нашият морален облик, нашата нравственост, до момента не позволяващи ни да участваме в никакви тъмни начинания. Съзнание е търсене на смисъла на живота, на нашите духовни принципи и ценностната ни система. Жрецът олицетворява чисто субективният ни опит. Нашият собствен символ на вярата, картата символизира значително повишаване на нашата способност за морално съждение. Точно тази способност, която ни позволява да различаваме добро от зло. А също и някакви дълбоки преживявания, в това число и религиозни, оказващи голямо влияние на целият ни последващ живот. Лични отношения. Период на постоянно нарастващо доверие и влечение на партньорите един към друг. Партньорските отношения се променят към добро под влияние на системите от морални ценности и лични добродетели на всеки от тях. На събитийно ниво тази карта може да означава намерение или желание за женитба, брак. Жрецът е олицетворение на църкви, отбори, компании и различни общества. Неговото царство са организираните групи с правила и възприети роли. Жрецът е една от трите карти, които се фокусират върху групата – тройка чаши и тройка пентакли. В зависимост от обстоятелствата, групите могат създават благоприятни условия или да задушават развитието. Жрецът обучение, конформизъм, религиозни системи, групова идентификация, получаване на образование, първи стремеж към познание, втори информираност, трети задълбочаване на разбирането, четвърти учене и усвояване. Пети търсене на по-дълбокия смисъл, шести откриване на нещо повече, притежаване на религиозна вяра, първи споделяне на културното наследство, втори усвояване на религиозната традиция. Трети почитане на ритуалите и церемониите, четвърти установяване на възглед за света, пети дисциплинираност, шести ясно съзнание за мястото на своята вяра, конформизъм, първи спазване на правилата. Втори възприемане на традиционен подход, трети придържане към общоприетото, четвърти адаптиране към системата, пети приспособяване, шести спазване на програмата, седми да правиш това, което се очаква. Осми да си част от установения ред, отъждествяване с групата, първи да си предан на каузата, втори отдаваш енергията си на групата, трети присъединяване към дадена организация, четвърти да работиш като част от екип, пети да си лоялен към другите, шести да си част от институционалната среда.